Значи, понеже много мразя да се поставят някакви въпроси, като ще оцелее ли тротинетката, и отговора на този въпрос да бъде в средата или в края на клипа, или въобще да го няма. Затова ще кажа какво точно се случи. Карах 40 минути, бързо, бавно, скачане, офроуд, онроуд, топ спидове, минимум спидове, 2 двигател, 1 двигател, никакви проблеми, много леко имаше температура в двата двигателя. Но за последните 8 минути, както ще видите в клипа, бяхме двама на тротинетката. От това тя се загря много, страшно много. Двата двигателя много загрели и по-притеснителното беше, че самият дек беше загрял и то не малко, не беше много топло, но самият дек беше загрял там, където е контролера. И накрая ето този звук се чуваше от двигателите на тротинетката. Карал съм я след това, нямаше проблеми тротинетката, така че нямам някакво сериозно заключение. Единството е, не возете никой, когато е 40 градуса навънка. Днес ще правим endurance тест. Аз днес излизам от работа и викам, вау, не се живее навънка. И гледаш точно, той е 40 градуса. В тайтъла ще е 40 градуса. Реално е 36 градуса. Достатъчно близко до отровните 40 градуса. Въздуха е тежък. Един такъв не се диша. Въздуха е все едно съм отворил фурната, докато работи. Отвратително. Би го приличил с Пловдив. Въздуха ми е много пловдивски. Което не искам да кажа нищо лошо за хората от Пловдив. Прекрасен град. Но не се диша там. Не е прекрасен град в лятото, чисто от атмосферна гледна точка. Опа! В момента съм на сянка тук и не се усеща така гадно, ама сега като излеземе малко на слънце и се разкрива истината. Та днес ще направим едно тест, защото не съм го карал господин Кокирин, G2 Master. Не съм го карал в толкова гадно време. Страшно неприятно, а от утре го дава да спре да е отвратително. Опа! Та реших да му направя малко durability тест. Какво ще направят двигателите? Защото в много по-приятни и нормални температури ми е загревал доста задния двигател. Ама тогава го карах на един двигател повечко. Сега нямам такива намерения, защото не искам да го съсипя. Тротинетката вече оцеля едно изживяване водно. Един water durability тест изживя тротинетката. Бат, хедшотите ми бие! Сега време е да видим дали ще оцелее Сахара Дезерт време. Нямам някакъв партикулър план къде да хода. Ама той не ми трябва реално, защото то си е отвратително времето навсякъде. Предполагам някъде, където няма зеленина, ще е най-хубаво или най-лошо. Според зависи как го погледнем. То реално погледното това ще си durability тест, дали аз ще оцелея, понеже съм с фейс маска. Да не ме гледат как си говоря сам хората. Какво стана тук, бе? Поне едното спасение на тротинетките в така жега, като се движиш, нали, поне вятърът те обдухва. Нищо, че едно си пуснал парното на макс. Така те обдухва, реално те обдухват 40 градуса. Ама карай. Значи аз тук предполагах, че ще направя някаква мръсна газ, ще е много газарско. То какво стана? Аз не знам, защо очаквам, че ще мога да се движи много бързо тук при положение, че е пати задръстването. Час пик. Вече съм пешеходец. Оп. Вече не ме притесняват вашите задръствания, вече съм пешеходец. Често казвам, нямам точна. За малко да умра. Има прикрити ями в тези офроуд пътища. Това разбира се не е офроуд път, аз просто си минавам
През Курица. Къде искам да отида, бе? Бах! Мамо! Опа! Тук през трейловете. Ох! Чай, че тук вече трейла малко поприключва и става по-неприятно. Леле, мале. Малко взех извънземен работа. Не извънземен, по-скоро аутистичен работа. Не знам какво планирах. Каква ми беше идеята за този раут, който взех. Какво правим с спящите полицаи? Добре, в случая нищо не направихме, но по принцип се опитваме да ги скочим. Ама сега в случая просто беше нещо, това е така. Никво беше. Да. Чай, че се озовах тук на много сенчести места, което не е целта на клипа. То си имаш много големи гуменца. Ей, тук се охладиме малко. Малко да се охлада. Еми не оцелих. Значи аз тук се правя на много приличен, слизам от тротинетката да преска. Все едно няма и сега да раздам мръсна газ. Надолу ма има жандармерия, правя се на миличък. О, господин жандармерия! Аз нямах никакви намерения с момента да бласна надолу по пътя. 14 минути каране. Предния много добре, въобще не е загрял. И задния въобще не е загрял. Много добре. Аз избрах някакъв много лош маршрут по принцип, нещо май ми се струва. Тук е много трафик, много чудо. Имам намерение да спра да карам тук. Ще влеза някъде, където никога не съм бил. Чакай сега. Аз хубаво се засилих и то малко свърши мапа тук. Е така, какво е това сега? Защо няма мапа тук? Аз само да питам. Е, тук през бетона ще мине. Тук така могат да се спукат гумите. Някой тайно поставена магария. Но топа сянка. Топа приятно за каране тук. Много добре. Ама нищо, тя тротинетката трябва да захване малко и скорост. Да натовариме двигателчетата. С малко спид. С малко спид. Какво е това? Какво е това? Скокче. Още едно. Не беше много добро. Тук видях една уличка, къде изглежда интересно. Къде ли ще ме закара това? Вау! Fucking hell! Това не е улицата, за която исках. Мислих, че е по-фин песък. Не буквални каманяци. Добре. Къде се изгуби, брат? Какво се случва тук? Кой паркира тук колите си? Много интересно. Това изглежда като някакъв трейл тук. Ма не и за тротинетка, няма върна. Да, тук скопчета, мопчета. Ама тук си е за колела, не е за тротинетката. Няма върна. Тия камери са много големи. Да, насам няма нищо. Няма тя. Оп, метрото. Тук има интересни скокчета, ама не бих пробвал, понеже не е достатъчно стабилен пътя.
Имаме в момента натам или натам. Ще изглежда изключително спулки. Ще изглежда много опасно. Тук съм единственият човек. Може би ще има рейп кейс. Тротинетка G бе бодна. Ако е такъв беше трейл, там за скоците с удоволствие. Пичове, какво става тук? Не е трейл, вече е кърлежийник. Тук има само кърлежи. Ооо, майчете. Тук тия страшно кърлежени места, не съм им фен. То бордюр изглежда много хубав за едно дропване. Ще го дропна. Добре. Ама какво ви кажа? Тротинетката в момента не скипва абит на 40 градуса. И то офроди. Това ти глупостите бяха това. Често казвам, дори не знам къде съм, на къде отивам. Това тук не съм го минавал никога. Чай, че тази Тесла да не ми изкочи. Да няма електрически батъл, който отново не вярвам, че спечела. Мисля, че Теслата има малко повече пауър за оцеляване. Ама усещам, че имаме вече по-бавно набиране. Ама, нали, това си е от факта, че тя не беше много заредена тротинетката като цяло. Гумите. Тя предната гума вече почва да си заминава. На оборотомера сме на одомера, не оборотомера, тази ще паркира и какво прави. Поне ни аварийки да беше пуснал, ама поне ги, като си карал достатъчно години кола и мога да предвижда тия неща. О, тук се усеща. Тук се усеща, защото има задръствания. Уау, тук ме лъхна на смърт. Лъхна ме на всяка трета кола е без катализатор. Така се усеща тук нещата. Доста прилично. Прилична смърт. О, човек. Ръцете ми парят. Толкова е неприятно в момента отвънка. Трябваше да се намажа против слънчево изгаряне на мазила. Защото усещам как ми се пекват ръчичките. Да, така, добре. Явно като минаваш с 40 и ти става по-добре. Като не седиш на едно място е по-приятно. Или като не се движиш просто бавно. Айде, пак се почва. Чай, там има много стъкла. Тук има много стъкла. Ще слезна от тротинетката. Така няма да има никакво напрежение върху гумите. И после къти през привичката. Като букук. Значи в момента правим истинския тест дали ще издържи тротинетката на тази жега, защото сме двама човека на тротинетката вече. Разбира се, не е жена зад мен, а е големокурист мъж, разбира се. Тест бати хората. Ние както сме натоварени и бибитка. Гледай какво прави кокирина, бе. Няма значение, двама-трима. Върви. Само, че GoPro-то не върви, така че този клип ще се спре внезапно. Както ще седиме и ще изчезнем. Защото накрая не кокирина отказа, не аз отказах, а GoPro-то. На GoPro-то му стана топло. Ама не трябваше да го пускам на такива high quality сетинги, за high quality видеа. Разбира се, само това мога да видите в моя канал. Най-високото качество. Кокирин такси, мога да ми пишете в инста. Изядох мухичка. Освен тази мухичка, мога да ми пишете в инстаграм, ако ви трябва такси. Кокирин такси. Само най-луксозният и експедитивен начин за придвижване в София. Ох! Какво правиш? Просто се фана. Спирато бъркам, но не става. Има ли кола зад нас? Мога да използвам пасажера като задно огледало. Моля те. Няма никой. Давай смело. Смело зафира.
А тия какво правят сега? Стана много съмнително. Мотори с превозна кола. Ние в насрещното.